Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. От доста време не бях качвал и реших днес да кача на това. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гиране! Окей, колко сме? 11 човека, е, добре сме. Е, о, след това ще дадам после джала. След това почвам да сме начи. Бръм, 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 бръм. Аааа, чайте да не си изчупа още в началото. Тук обаче ето на работи. От една бомбичка. Е, брат, аз си джитка кой не работи? Е, Васе. Питма не, брат, колега. Аха, не, не, не. Аз се вече ли. Монстра, здрав. Това на фост курса не е щупено, ръцете ми не се виждат. Я, ооо, да! Ужас! Аре, не, майко, пак ти грозното. Чакай, на моя екран дори няма герой. Не, не, чакай, че щях да се убива. Дай, при мене няма герой. А, чакай, да, верно. А, то верно няма герой. Бата, ти урис на мен, Коста. Не мога да се качу. Айде. Това не е честно. А! А! А, ясно. Умря ли? И двамата. Е, така е най-сладко по принцип. Не, аз си детих! Не, дай си дървото! Не съм на киси сигурност. А, не, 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 спок, само дай си дари дървото и живе. Да, ама ще обича да... Той идва насам монстър, внимавай! Аз ще почне да ги избивам нека полета. Давай, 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 давай! Аре, монстър. А, чакай, какво е бомба? О, не, аз не гледам. Дори не те докосна помежду. Не, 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 добре ги изби! Дъма бъгато се заклещи. Да, той се опита да удари мене, това ще дърма. Давай, давай, Фокс, умри. Той Фокс е най-вързен на човек, той се удара в дървета и оживява. Олеле! Е, Перера, давай! А, той е формула. Олеле! Заби се, той не мога кара формула. Трябва да го научим. Карай, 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 карай! Ей, то как го Димон Драгнак, брат! Емперера, гърло. Рип! Астрал Борна. О! Олеле! Точно до мен, Любо Пайнера. Ясно. Ей, what? Глюк крейзи то. Овай, как я взе там. Беги, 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 беги. Не! И последно, имаш ли Василия или не? Да. И аз не имам. С тебе сме. А, Васе. Айде, дъма бъгато замина. А, не! Леле, Фокса как щеше да умре, пак вързаляка. Ама чакай, знаеш ли какво стана на моя екран, той беше излъпен? О, Фокс, никой не му покава. Не бе, не беше излъпен. Айде, взимай! Фокса пак! What? Удари го! Удари го! Видях го! И аз го видях, просто... А той пича му лагва помежду другото. А къде е той, бе? На мен ми лагва. Някъде в дяло. Ооооо, топът е на Хендри, добре! И умри! Ама аз го докоснах. Аха, докосна си тренки. Умри, Фокс! Аз съм спектетъл. Айде, Фокс е... Е, предаде му я. Как ще умирам аз? Е, той е оли АФК. А, не. Газ! Е, то пичеш към мен ли кара, бе? А, добре, обърна. Опа! Еспио, БГ. Еспио. Ама по много време имат, бе! Дали са им 20 секунди, човек? 30 секунди. Много, много време. Аз се заклещих, ама той не ме видя. Да, брат, това щях да кажа. Ти си най-бързаният, не, ме, как да става? Фокс, нали знаеш, че аз те виждам обаче? Аааа! Зад тебе, Фокс е, зад тебе! Айде! Еее, топич, къде гираше, бе? Почете да се изблъскат от карта. Това е проблема. Нали? Изблъскай от картата някакво. Тука не е трудно по-моему. Ева се това за тебе, с черената кола. А, Фокс, тъмън. Тъмън, значи. Ей, сега Любо, Пайнер ще е бълмата, усещам. Ото как се телепортира пред мене. Така. А, ясно. Чакай, тя или аз или Васил. Айде, Васе. Здрасти, чао. Спокойно, Васе, ще го размажеш на... Знам. Аре, Васе. Спокойно, а така, браво се. Айде! А, чакай, чай на моя кран падна!
Направо, дай газ. Спри, спирачка. Дай сега напред. Хайде, дърпай, Фокс! Хайде! Не, не, не. Браво. Това беше глупо. Не, тъпли си, защо натам тръгна? Чакай, споко, споко, споко. Това ми издръпчи. Бах ти късмета. Хайде, пътувай. А не, Фокс, ти съхваш. О, взем пак. О! Пак съм спустил. Аз искам това парче. Аз си тръгвам, брат. Аз си тръгвам. О, чакай, това беше Васил. Бате, аз дори не си гледам екрана и те ме мандръсат. По принцип, винаги, когато съм афъка първите 2-3 секунди, мина късмет. Чакай, ето да го разшиба малко. Не, не, кой не разшиба, ме убие. За не знам, тя ми О, колегата умря. Аз съм убих почи. Оцелях. Фокс. Мале, мале, мале. Абе, те половината умряха, бе. Фокс е не. Жълто. Удри! Добре го удари. Аз съм убих. Значи предния път беше почти се съм убих и сега беше аз се съм убих. Има напредък. Има, има, има буст. Той го взе. Синьо. Е, няма да мога да си. Далече са. Къде е то другия, бе? Аха, той е въгъла. Мишка. Ти си за мен, ти ще ще дебнеш, бе, Василя. Никой, бе, аз исках другия да дебна. Ей, то тука. А, добре. Чакай, дали вземем то с алтарка, че нещо много нагледа. Пърпо. Опа. Хайде. Убили го, бе. От другия не стига. Добре, че не го блъсна. Не, не, браво. Не, не, не го блъсна. Аз тук чакам за буста, но това няма. Ай, ладно, изкараме алтарка. То си пусна буста. Да, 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 да. Чакай, ти, ти го дебни отзад, аз ще го дебна отпред. Добре. Генг бенг. Няма да ходи. Мясо! Айде, Васе, чао. А! О, чакай, какво? Къде си, бе? Не, не, къдър! Жив съм, добре, че пуснах буста. А, то ме слопна! Шит! Ой, тихо! То факъп на човек, то слопна по грешно време, yes! Ааа, монстъре! Ще те убия! Аз съм червен. Аз съм с монстъра! Аз съм розов. Аз съм сето. Не, не го намерих. Аз виждах монстъра, ама... Леле, той има джъгърнаут! Да, как ще вземеш това, Василия, ти го повли си? Нямах време! Ама че няма част във време? 10 пъти колите. Окей, аз има следно сме. А, пази с от то само да не те изтърбуши. Не, не, брат, то с бялата кола нарочно ме блъсна. Абе, ние старахме доста хора, бе! Тегни, мой! Това беше на косъм. Ей, тия зелените тука ме чакалят! И мене. Ме бие. Монстре, внимавай! Не мога да внимава. Е, ах, тяло човек ми се... Той идва, той идва! Беги! Монстър! Не, ти си не. Това дори не трябваше да стане. Добре, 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 добре. Аз се опитах да мина до тебе, ама... Нимай, монстър, стой, тук има много платформи. Ама, за това спя тук. Тя там че... им разказа играта. Ето, Белия, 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 лаза Белия. Дай, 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 ама тук Белюшко. Търталче. Боц! Мале, аз човек колко тежко ги удрям. Двама сини. Велинката. О, мале, не съм ако дотида на грешна рам. О, монстъре, помощ, монстъре! Нам... О, а, то се хвърли! Добре. Държи червения, държи червения, добре. Браво, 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 браво. Чакай. Помоги ми с червения. Чакай. Не, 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 няма нужда да си помагате. Не, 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 благодаря. А, не, чакай, че щях да умра тука. А, what? Айде, монстъре, вънка. Как ще го върнеш ти, мизерник? Ела тук сега, ела да го убием. Не, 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 бегам си, бегам си, бегам си. Не, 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 няма да се повтори повече, обещам. Сигурен ли си, като оставим? Да, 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 да. Айде, добре, помогни ли с сините? Къде са? Еми, насякъде около теб. А, той не умря. Брат, да. Чакай, чакай, не ме, не мога да забива. Бих търтава. Айде! И тоя! Ай сега Велин отваре! Айде, Велин! Не, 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 стига, стига! До тука беше! Слухи, чай, монстър, отиди натам! Отиди нататък! Отиди нататък!
ето на тези от аз съм в тази част. Аааа, топ е само ние? Да. И тоска мило. Мисля, че ще отида на твоите, ако една от моите падне. Чакай, брат. А не, газ! Спечелихте. Стой! Не, има още два отбора. А, what? Не ги уручасвай. Брат, моля ти се! Айде! Точно е! Браво, бе! Браво, монстър! Удри! Туч! Айде! Това не е честно, човек. Ви ме потнаме. Мачкай! Убий го! Айде, искате ли всичките на Фокса? Не, давай! Стой зад мен. Okay. Амата стойте зад мен, сега ще ви скира, гледайте поста. Айде, девелак! Не, мънки. Чакай, не ги гони, стой. Не! Аз знаех, той те облъсна, Велинов. Стой, бе, да се засиля малко, Васе, мани! Мърдам. А где ли са то? Айде. Бот! Е, това беше лек туч. Щоб да не лагва в мен. Олеле! Браво. Айде, четиримата, ще правим ако... Велинов, дадей! Путайте му отзади, аз като ударах някой, така ще го размазвам. Ама, обаче Пайнера не мисля, че иска да ме... Трябва ми разгарате Мънки Пенс. Споко! Грижа се за това. Аз ще имам за нула. Така, готово. Мале. Проблем, стигане. Монстъре! Монстъре! Май замина. Отиваме, ере. Не. Любо Пайнера. Не съм умрял. Как бе? Така скилс. Чакай. Аааа. Въсе ще ти помогна. А ти почти ме убиш и ми помогнеш. Туч мръсен. Изкарах двама. Ай не, то се задържа един от двама. Тиха бе, монстъре. Чакай. Въсе. Не, жив съм. Добре. Могнете ми да... Познай, мене ме убиха! Айде, Фоксе, падай! Брат! Не. Без смърт. Буквално само ме докосна и ме обърна! Така, седиме зад бай монстъра. Къде си бе? Аз предлагам да направим конвой. Добре, айде! А не ме бутайте тук! Къде го бе? Монстъра тръгва по мегата! Чуйте ме гадата! Чуйте ме отзад непрекъснато! Бутам те отзад непрекъснато! Стига. Айде. Гледай, бе, браво. Щука за малко, ще я те обърна. Монстър, това съм аз, монстър! Бах, килера. Айде, Фокса! Запомни по това, монстър, да знаеш. Еми, радвам се, аз след това, така че се надявам, че ще бъде. Монстър! Еми, ти къде си? Ооо! То за малко ти чакаме да го качиме вътре. Бягай! Пито се да вляза. Не, мене бе! Чакай, ще спаса! Идиот! Колко жала копито, роче! Ще да спаса и скача върха! Ами, всичко мина горе-долу добре. Като изключим последното сумо, там стана пълна бъркотия. И не успяхме да го спечелим. То не, че и другите неща ги спечелихме всичките, но няма значение, беше забавно. Надявам се на вас да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!